За поредна година успешно се реализира превантивна работа с деца и запълване на свободното им време през дългата лятна ваканция от местната комисия за борба с противообществени прояви на малолетни и непълнолетни към общината, Център за обществена подкрепа и детска педагогическа стая към районно управление полиция град Чирпан. През целият месец юли, по предварително изготвена програма, децата посещават различни спортни и културни институции в града. Целта на ангажираните институции е не само активната физическа работа с деца, а и формирането на знания и умения, запознаването с културно-историческото наследство на Чирпанския край. Но най-чаканото и обичано от децата място е посещението на плувният басейн. Общото мнение на лекари, треньори и спортисти е, че занимаването с плуване има удивително оздравителен ефект върху човешкото тяло. Хладката вода закалява организма и изгражда адаптивност към променливите външни условия. Плуването е закаляващ спорт. Благодарение на него децата, освен по-здрави, стават и по-уверени, по-бодри и по-силни. Стимулира кръвообращението, край на ниското кръвно налягане и сутрешното неразположение. Водата е мощен антистресов фактор. В период на потиснатост и депресия се препоръчва контактуване по-често с вода. Плуването повишава мускулния тонус от активното движение. Тогава сърцето помпа със своя максимален капацитет и човек осъзнава с колко много резерви разполага. Плуването извайва тялото. И мъже и жени, които ходят да плуват всяка седмица, отслабват и стават по-привлекателни. Благодарение на плуването се подобрява и сънят. Плуването е физическата активност, препоръчвана за възстановяване след травми на опорно-двигателния апарат. То позволява раздвижване в пълния обем на всички стави, включително и на гръбнака. Специфичното легнало положение на тялото освобождава междупрешленните дискове на притискането, което се получава при натоварване и обездвижване. Лекарите препоръчват плуването за профилактика на коксартроза и гонартроза, които са свързани с болки в краката, деформация и ограничения на движението, а лечението им чрез оперативна подмяна на ставите с изкуствени. Много се радвам, днеска пак близо 40 деца се отзоваха по нашия график посещение на плувен басейн, където искаме да дадем на децата първи уроци за това как да се предпазваме от водата, как да ползваме плувните басейни и други водни площи в страната. Около 40 деца са. Колегите също, всички, които са ангажирани в мероприятието, са тук. Радвам се, че и като време, днеска е много хубаво времето и то точно се случи така, че трябва да бъдем на басейна. Мисля, че лятната работа печели все повече привърженици. Тази програма Весела ваканция си мисля, че ще остане една традиция в Чирпан и ще продължава да действа, защото мисля, че ние трябва да осмислим отдиха на децата, да бъде весело, но това не значи, че не трябва да бъде дисциплинирано и особено на басейна. Затова и повече колеги от всички институции, които работим заедно, помагат. Тук си има и воден спасител. Мисля, че и родителите няма за какво да се притесняват. Така че след като вече им беше направен инструктаж на децата, това е първото влизане да се полюбуват на водата, като от следващото вече ще има и някакви практически занимания. Радвам се, че вчера и колоезденето е минало също както трябва. На стадиона вие също присъствате. Радвам се, че отразявате нашата работа. И казах, че това не е един затворен проект и винаги всяко едно дете, което иска да се запише или неговите родители да го запишат, да участва в нашата лятна работа. Напомням пак, че всеки работен ден до 20 юли в кабинета на секретаря, казвам се Жели Димитров, има дежурни обществени възпитатели, които записват децата и им раздават графици. Така че казах, също така и всичко е избирателно, а не е задължително. Всяко едно дете може да посетява точно това мероприятие и точно този обект
където мисли, че ще му бъде най-добре. Някои заминават на почивка, някои се връщат, продължава целият месец нашата лятна работа, всички са добре дошли, ще им бъдат раздадени програми, дори да се наложи и още повече превозни средства да бъдат ангажирани, специализиран транспорт, разбира се, за нашата лятна работа. Винаги са добре дошли и да се пожелаем все така до края на юли хубаво време, така че децата да бъдат радостни, щастливи и весели. Когато говорим за лятната работа, която се провежда тук в град Чирпан, любимото място на децата естествено е плувният басейн, но децата са много, а отговорниците малко. Кажете ни за какво съблюдавате, какви са правилата, които трябва да се спазват в басейна? Като най-атрактивното мероприятие от Весела ваканция 2016 година, посещението на басейна в Чирпан неимоверно повдига и нашите отговорности за безопасността и здравето на децата. Най-важното, това, което сме предупредили и децата при тяхното записване, е да са минали минимум 2 часа от храненето, от закуската на децата. Освен това, те трябва да бъдат с подходящо облекло, в което може да се уверите. Всички деца са с бански костюми. Предупредени са да влизат постепенно във водата, като преди това са си взели душ, който ги подготвя за влизането във водата. Влизането ни във водата става по сигнал, излизането също. Редуваме къпането с слънчевите бани. Друго важно нещо, което мога да отбележа, е, че децата от Центъра за настаняване от семейен тип влизат само в малкия басейн под надзора на техни възпитатели, така че те си поемат грижата за тях. Ние, останалите обществени възпитатели, сме с останалите деца. Доста е дълбок басейна, поне в тази част, която е тук до нас. Пускате ли децата да дойдат и до тук? Децата не влизат в дълбоката част. Виждате, че басейна има и спасител, който се грижи и подава сигнали. Така че предимно в по-плитката част държим децата. Доволни ли сте от услугата, която предлага този спонсор, така да го наречем, на лятната работа? Изключително сме доволни и цялата комисия благодарни на собственика на басейна за предоставянето му, безплатно разбира се, за ползване на нашата превантивна кампания. От колко до колко часа сте тук? Знаем, че сега са доста горещи дни, екстремни температури, жълти кодове за цялата страна. Както всички мероприятия от лятната ни кампания, от 10 до 12 часа сме на басейна, след което децата се прибират по домовете, тъй като и температурите са много високи. Трябва да съблюдаваме и това да не се получат слънчеви изгаряния. Родителите трябва да са спокойни, въпреки че басейнът е извън града, вие ги извозвате? Абсолютно спокойни трябва да бъдат. Както се уверихте, от центъра на град Чирпан, площад Съединение, децата се извозват до тук организирано. На 10 деца има осигурен по един обществен възпитател, така както е по норми. И след това ние ги извозваме обратно до площад Съединение, откъдето родителите ги поемат обратно. Коя е най-подходящата възраст за започване на занимания по плуване? Съществуват различни мнения, но няма спор, че плуването е един от най-здравословните видове физически дейности и може да се практикува реално през целият ни живот. Доказани са ползите от него за хората на всяка възраст. След всички положителни черти, които отбелязахме, е ясно, че плуването на децата е повече от добра идея. Преценката дали това да се случи е на родителите, но не забравяйте да попитате и детето. Нека посещава басейна с удоволствие, а той ще му се отплати с крепко здраве, добра форма и много настроение.